Има една такава интересна ситуация, при която ръководителите на екипи в желанието си да създадат приятелска атмосфера, скъсяват дистанцията с малко по-неформално отношение, за по-чести тимбилдинги, излизания, така общо взето започва офиса да заприлича на малко на семейна среда и това няма нищо лошо естествено, когато е балансирано, но в някои случаи същите тези ръководители на екипи, които с най-добро намерение искат да създадат тази приятелска и позитивна работна атмосфера, в един момент осъзнават, че не само постигат до някъде този желан ефект, но получават един друг нежелан и неочакван ефект, а именно подкопаване на собствения авторитет. Какво означава това? Това означава, че тогава, когато скъсите прекалено много дистанцията, в един момент хората не взимат съвсем на сериозно поетите си ангажименти, имат чувството, че нали, стават недосегаеми. Това малко сигурно казвам недосегаеми, но всъщност каквато и грешка да допуснат, не всичко ще им се размине. Т.е. има едно такова, както в семейството, общо взето на децата всичко им се разминава на някакво ниво. Прекаленото скъсяване на дистанция води до именно това. Има едно усещане за прекалено и дори може би един вид злоупотребяване с тази приятелска атмосфера, в която всъщност, поне по думите на някои от хората, с които работим, те усещат, че едва ли не сами са си подронили или подкопали авторитета. И какво може да направите в този случай? Е, това е целта на целия епизод. Първо, да забележите някой проблем, който може би видно в момента съществува в работата ви или пък от време на време се появява. Първо да го забележите и след това може би една-две идеи как да го адресирате и какво да направите различно. Та, ако имате такова усещане, забележете, че с едни същи действия вашия авторитет ще бъде подкопан в очите на едни хора, в очите на другите, тези, които са малко по-зрели, професионално. Няма. То това по-скоро би било оценено положително. Истинската драма, на която искам сега да адресираме, кои са двете неща, които може да направите, така че когато се появят тези своеволия, усещане за недосегаемост, безнаказаност, ако щете, въпреки че това също е съвна дума, нали, не става въпрос за наказания в компаниите, но по-скоро това, когато човек знае, че има и може да има някакви негативни последствия, е малко по-внимателен, нали, какво прави, как го прави и така нататък. Та, в този случай две неща, скъпи слушатели, може да имате в предвид. Първото, че този баланс между приятелско и професионално отношение е динамичен. И това означава, че в момента, в който осъзнаете, че сте прекалили с касането на дистанцията, просто трябва да си дадете сметка, представете се като едно махало, че сте отишли вече в крайната точка на това махало по отношение на приятелската част. Другата крайност, естествено, е тогава, когато си говорите на вие, колеги, пък си говорите на вие. Нали? Това реално се случва на някои места. Прекалено формално говорене на вие, прекалено такава стерилна среда, хората говорят само с формат, който е едва ли не говорят с някои административни лица, а пък те всъщност трябва да работят заедно. И в този случай просто трябва да си дадете сметка къде сте стигнали, когато сте прекалили и какво трябва да направите, т.е. да обърнете малко махалото в обратната посока. И това, което аз мисля, че се получава тогава, когато ръководителите на екипи са добронамерени и са осъзнати за това махало, в течение на времето, когато поработят 7, 8, 9, 10 месеца с един човек, то по естествен начин се балансира в центъра си. Тоест, първото нещо е, това е динамичен баланс. Тогава, когато усетите, че има злоупотреба с скъсяването на дистанцията, просто правите корекция. И второто нещо е, което до някъде ви подсказах сега с това предишно изречение, е, второто нещо, което може да ви помогне, когато имате усещането, че
сте си самоподкопали авторитета. Второто е да си припомните, че е напълно и 100% ваша отговорност да коригирате това подкопаване. Тоест, грешката, която се случва в другите или в някои ръководители на екипи, е да очакват колегите им да са като тях. Тоест, сами да се сещат, сами да бъдат такива каквито са те и така нататък. И това понякога се случва, може би в една четвърт от случаите. Но тогава, когато другия човек очевидно не разпознава добронамереното скъсяване, а по-скоро го гледа като на него, че всичко може да му се размине, може да не си спазва сроковете, може да поема обещания, които след това не спазва. На 100% зависи от вас да зададете позицията на това махало, на която бихте искали да бъде. Това са двете неща. Ако с добро намерение имате подкопан авторитет, то реално е само подкопан. На 100%, първо е да го забележите, да си дадете сметка, че е нещо динамично и ако работите достатъчно дълго време, той ще се балансира естествено. На второто нещо е да не чакате на никой друг да се сеща, а сами да бъдете този център, който ако това махало има някакъв център, на който виси и се отклонява от една посока в друга, да приемете, че е ваша грижата и че вие сте центъра, който трябва да балансира това махало. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.